Много от вас харесват да си губя парите. Не знам защо толкова много ви доставя удоволствие, но го обожавате. Затова днес отново отиваме на шопинг. Само че този път няма да пазаруваме от български сайтове, а от един от най-легендарните сайтове. И да, говоря за AliExpress. Защо ще поръчаме от AliExpress? Ами защото вече не останаха други български сайтове, от които да поръчаме абсолютен гарбич. Та, за това смятам да отворим AliExpress, без да си правя профил, защото няма интерес. И докато си намерим нещо, което да ни заинтригува, ние буквално смятам да влезем в AliExpress и да си поръчаме няколко неща. Окей? Нямаме бюджет. Бюджета, ако гледате рекламите, ще мога да живея. Почистване за AirPods. Cleaner kit for AirPods Pro 1, 2, 3 Earbuds, Cleaning Pen, Brush, Bluetooth, Airphones, Case, Cleaning Tools for Xiaomi, Huawei, Samsung. Е, това е истинско заглавие. Ах, колко уж накало има там, бе? Окей, какво? Smart Lamp PIR Motion Sensor Hand Scan LED Night Light 5V USB Strip Waterproof Tape Bedroom Home Kitchen Wardrobe Decor. Какво се случва? What? 200 стотинки? Не, това не може да е 200 стотинки. Добре. Какво е това, човек? U-shaped memory foam neck pillow soft travel pillow massage neck. Масажер за ват. Ето е госпожата и се преспива. Затваря си лаптопа и отива да спи. О, майка ми. Пувам. Не знам как може да има толкова много траш. Christmas colorful glasses. Music bar Valentine's Day. Окей, аз тук не виждам нищо за Свети Валентин. Окей. Това са някакви очила, които имат някакъв дисплей в тях. И струват само 11 лева. А, и шипинг е 5 лева. Ма пак се заслужава. Какво е това, бе? What the fuck? Окей, аз това не мога да покажа. Bubble Gun Rocket 69. Как да не го купя? No way! No way! No way! Пум. Трак, какво е това, бе, човек? 1500 лева. Traction Hobby KM Tank RC Model Climbing Car. Това цяла кола ли е? Да, това е малка кола. Окей, мисля, че трябва, може да си купим цяла кола там. Какво е това, човек? Какви са... Това, моля... За 200 стотинки? What the... О, майко мила. И котката не може да си купя? Не, не, не. То се е забрал мишката върху. То се е снимал екрана, докато записва видеото. No way. Нека сме реалисти. Това трябва да се купи. Къде дойдохме? Не. Не. Това не е истина. Хора, това е Nicer Dicer. Как го размаза това. Купувам. Бре, мисля, че предостатъчно неща поръчах. Дори не помня вече какво съм поръчал. Ще се видим след... Това беше най-трудното събиране на пратки. В живота ми не съм ходил толкова по почти, по спидите, по еконтито,
Express One, някакви деливерата. Някой съм ги отворил, защото всъщност китайците решават да пращат по няколко неща в една пратка. Просто беше ужасно. Но се вълнувам много. Така, къде започваме? Между другото, видеото беше снимано август месец. Сега сме октомври. Добре, това е, изглежда, че е отваряно. Не съм го отварял, наистина. Много ми беше трудно да складирам всичките неща в колата. Имам батерии! Яко! Значи може би ще светят? Нищо не виждам. Ето какво се вижда. Чудно! А, защото има лепък. Малко е ASMR. А, това не е от готините ASMR, бе. Тук виждаме как някой може би се е размазал с пола. Тук виждаме, че някой ги е надраскал. Може би са носени от няколко човека всъщност. Имаме от двете страни батерии, значи е турбогазария. Окей, това звучи по-ефтино и от AliExpress. Той е от AliExpress. Вижте, дори на батериите пише нещо. Чакайте. Ето виждате ли, това е на японско-китайски. Означава да се абонирате и да харесате видеото. Не изглеждам ли кибер добре? Добре, хубаво, ще отидем в баната и ги тествам. Се се погледнах. Let's go! Хора! Я белите... А хора, бялото е мега, мега яко. Пичове! Това е уникално! Трябва да инвестираме в него. 10/10. Така, тук имаме... А, да. Понеже като бях в Бургас, още си мислех, че ще дойдат... Като бях в Бургас, казах на майка ми евентуално, че ще ми прати някакви работи, защото те ще дойдат в бургаския апартамент. Майка ми ги прати по спиди. Затова бях най-много хайпнат, често ви казвам. Ами хора... Ами хора, не знам какво да ви кажа. Главното нещо всъщност, през 94-та година, най-важното беше, че Ламборгини всъщност бяха още трактор. И преди да започнат те да правят суперколи, те бяха трактори. Хм, не знам за вас, но според мен съдържанието днес е... топа. Така, следващото нещо... Тазхара ден е някаква играчка. Може ли това трябва да си го нося, когато ходя на зъболекар? Ще фраваме... всъщност аз съм ги фравал. Но те са уникални рафли, хартиинови рафли. Не знам колко ме чувате. Но ще се опитам да хапна рафличка. Чудесно! Не вафлата е хубава. Използвате ли просто рай в пет? Сигурно ще получат поне 5 рафли от това. Имам чувство, че не съм влязъл в AliExpress, но съм влязъл в някой сайт за играчки за големи. По принцип, не бих си показал ушната кал, но ние сме на голямо семейство, трябва да се знаем ушната кал. Така. Не знам дали ще видите, но по принцип много лошо самия кейс на слушалките е пълен с някакви магнитни частици тук в страни отзад. И това е много тъп. И нека видим ушната ми кал. По принцип не знам що визумвам на ушната ми кал. Но, нека тестваме този комплект. Това може би е за слагане на и тук вътре. Добре, с тая мини четчица, какво трябва да правя? Ами... Нищо не излиза. Може би трябва... Изкарахме ушна така. Според мен това е от тия продукти на Apple фенчетата като мен, дето биха купили прадня в турбичка. 2/10. О, майко мила. Микрофон!
Обаче, аз как ще ги сложа, като нямам iPhone? Такова. Само не разбрах слушалките за какво са. Може би ще се чувам. Ами хора, здравейте. Надявам се да сте добре. В момента чувате директно от местоположението, където в град София всъщност се развиват събитията. В момента виждаме как един човек на име Зарко Раев, той си качва видеята в YouTube. Всъщност 50% от хората, които го гледат... Не знам, самия факт, че седиш и държиш микрофон, се чувстваш така силен, но наистина в момента не си чувам гласа в слушалките. Не знам за тези слушалки, може би китайците просто са забравили да не слагат слушалки. Следващото нещо. Оле, няма сега какво ще правя. Може да ме слова какво си Хора, това е... Бях поръчал... Бъбъл гън! 69. Май, няма търпение. Майко, флянкият. Микрофона между другото е 10 от 10. Дори имате слушалки, които не работят. Тук микрофона не издържа напрежението и просто спря. Ще поръчам още няколко такива. Добре. Трябва да го отворя това. Къде ми е почиствателя за ушмакал? О, мираше на Веро. Изглежда много яко сега. Не знам колко пари съм дал. Между другото, много ми харесват тези видеа, когато всъщност не знам колко пари съм дал. Моля ви, гледайте видеото и рекламите. О, това са стикери. Яко. Това е голямо сега. Няма какво да се лъжим. I like it. Това е яко вече. Кой е виждал сапун от Китай? Вижте го това... тюлен. И вижте какво пише тук. Абонирайте се за Зарко Раев. Аз ви казвам. Канал на Зарко Раев и китайски ще научите. Тингюе. Само това не разбрах какво трябва да го правя. USB, може би батерията се зарежда така? Трябва ми отверка. Отдавна не съм правил толкова яко видео. Смисъл, дори да няма гледания, което под днешния стандарт. 20 000 гледания, няма гледания. Между другото, знам, че ме гледат други мои YouTube колеги, които са по-малко, с по-малко абонати, с по-големи последователи от мен. Между другото, ето. Това е явно презаредима батерия. От мен запомнете, въобще не гледайте гледанията, а гледайте да правите съдържание, което на вас ви харесва. Okay. Хора, това е брутално. Не ми пука. Уникално това. Добре. Ще го изключа, ще напълня тая малка чиника с това и отиваме да гледаме какво става. Добре, на терасата съм вече, надявам се. Да. И дано да се получи. Safety first. Майко мила. Майко мила. Yes! 10 от 10. Yes! Не знам какво повече да кажа, освен уникално. Значи представете си, щом един 20-ти, не знам колко годишен вече съм, се кефи на това нещо. Представете си децата. Хора, това е... Наистина бих казал, че това е едно от любимите ми. 10 от 10, не знам колко пари съм дал. Мисля, че останаха две неща. Масажора! Това е много меко. Само не знам къде се включва. Защото колкото помня имаше и светлиния, то тук въобще не е... твърдо. Това трябваше да го взема за Испания. Това е много меко. Седна се между две цити. Това е много добро. Обаче съм малко ядосан, защото мисля, че видях, че пишеше... Сега ще го сложа на екрана. Мисля, че пише,
че има масаж. Аз за това го взех. Тия работа също не знам за какво, да се обесиш ли, аз не знам. Като цяло му давам 6 от 10. И последното нещо... Кой имаше и масажор, майко? Добре, последното нещо... Мисля, че всички знаем какво е. Ще се разплача. Ма как са го опаковали? Все едно праща ми кола. Откакто видях в българския сайт още... Между другото, ако не сте гледали видеята в предишното ми ревюта, гледайте ги. Не е лоша пластмаса. Vegetable Chopper. Vegetable Chopper. Мале, нямам търпение. Не знам какво първо да... Ох, добре, отивам в кухнята. Този момент е много важен за мен. Наистина означава много за мен. И този момент означава още повече за мен. Къде не трябва да се слагаме пръст? Имаме рендета. Имаме шофър. Мале, чувствам се като тя е бюти гуртата. Вижте ми козметиката. О, много се вълнувам. Мале, като пенсионер се чувствам. Това е кошницата и от тук нали се изтеждат един... Мале, много се вълнувам, хора. Добре, аз спрях камерата, защото днес много се развълнувах и исках да направя хубава презентация. Разбрах, че това е за яйце и да отдели белтъка от жълтъка. Няма как да не го тестваме. Оооо, майко мила! Не знам дали се вижда. Е, това е мега якото. Добре. Перфектно. Докато сглобявам това, искам да ми кажете вие как предпочитате вашия таратор. Таратора според мен трябва да бъде нарязан, т.е. на купчета, а не по този начин. Та, напишете ми, кое ви харесва повече на вас? На купчета да ви е таратура или да е настърган, така на, като спагети. Добре? Ами, мисля, че съм готов. Така. Yes! Погледнете перфектно нарязан, това ще е... Това има толкова много неща. Майко... Не. Обожавам го това нещо. Ами хора, не знам какво да ви кажа. Всъщност, мислих, че ще дойдат пълни буклуци. Всъщност, Nicer е уникален. Играчката с балончета е уникална, очилата са мега готините, дори и за самолет възглавницата е готина. Ами, май това е. Ако ви е харесал видеото, харесайте видеото, абонирайте се. Може да ми пращате линкове в Instagram на това какво да купя. И да, това беше всичко от мен. До следващия петък. Peace.